Уморени сте от ежедневната работа. Търсите гъвкав начин за получаване на допълнителни доходи от всяка точка на света. Abidors е изцяло онлайн, така че можете да бъдете свой собствен шеф и сами да определяте работното си време. Станете виртуален асистент с Abidors. Ние променяме играта в областта на недвижимите имоти и вие можете да бъдете част от нея. Не е необходим предишен опит в областта на недвижимите имоти. Ето как става това. Регистрирайте се безплатно като виртуален асистент Abidors. Свържете онлайн платежната си сметка, за да получавате комисиони. Разпространявайте информацията. Споделете уникалния си линк за препоръчване с всички, които познавате и които може да се интересуват от покупко-продажба на имот. Всяка успешна сделка, осъществена чрез вашия уникален линк, ви носи комисиона от 0,2% от продажната цена на имота. Но това не е всичко. Можете също така да бъдете наемани директно от купувачи и продавачи в платформата, за да им съдействате чрез платформата. За колкото повече сделки спомогнете да бъдат сключени, било то чрез препращане на линк или директно наемане, толкова повече положителни отзиви и сключени сделки ще натрупате в профила си. Това ви прави по-привлекателен избор за потенциалните клиенти, които търсят виртуален асистент в Abidors. Изградете доверие и се откроявайте в платформата, като първо привлечете потребители чрез вашия уникален линк. По този начин купувачите и продавачите ще видят вашите положителни отзиви и опит, което ще ви даде предимство. Всеки може да стане виртуален асистент. Не ви е необходим опит в областта на недвижимите имоти, а само желание да съдействате на клиентите си да осъществят сделка чрез платформата. Бъдете свой собствен шеф. Определяйте работното си време и печелете пари. Присъединете се към общността на Abidors днес. Посетете нашия уебсайт, регистрирайте се безплатно и започнете да печелите според вашите условия.